Ами това, драги зрители и читатели на сайта за Перник.com, е Елейн, която е част от вокална група Синева, град Перник. Сега тя ще ни разкаже малко повече за себе си. Елейн, представи се на нашите зрители и читатели. Здравейте, хора! Казвам се Елейн Валенти, съм на 17 години. Уча в ГПЧ Симеон Радев и съм с немски език. През свободното си време най-много обичам да пея, затова съм и в вокалната група Синева. Също така обичам да свира на пиано, с което се занимавам от 3 годишна. Какво друго да кажа за себе си? Обичам да спортувам, да тичам, да излизам с приятели, да гледам филми и това е в общи линии. А как се запали по пеенето? От колко годишна се занимаваш с пеене? Ми, общо взето, откакто се помня, баща ми е музикант в Италия. Има си собствен пиано бар и аз там съм взела от неговите. А между другото, фамилията ти е много интересна. Да видя, си италянка или има италянска жилка в кръвта ти? Да, родена съм в Пиза, Италия и съм живяла там до 7 годишна възраст. И как се случи да се върнеш в България, да дойдеш тук да живееш? Ми, трябваше да дойда поради лични причини и майка ми се премести тук. А разкажи ни нещо повече за твоите спортове. Какво обичаш да спортуваш? Сподели, че обичаш спорта. Обичам да тичам най-вече. След това обичам да гледам футбол и съм страшен фен на Барселона. А къде тичаш тук в Перник? Стадион Металург. Смяташ ли, че има условия за кроса, за тичане тук в Перник или си на друго мнение? Еми, мисля, че има, но няма да е лошо да се направят още стадиони, още площадки за децата. Да, това е моето мнение. Разкажи ни малко и за немският език. Имаш ли амбиция да пътуваш в Германия? Тъй като знаем, всички знаем, че езиковата има такава практика да праща своите ученици на обучение в Германия. Лично аз се записах немски в езиковата заради DSD паралелката, която след като излезеш в 12-ти клас ти дават директна немска диплома. Но не харесвам особено немски език, затова не мисля, че ще ходя да следвам в Германия. По-скоро съм се насочила в моя роден град Пиза. В Пиза? А имаш ли такива бъдещи виждания и очаквания да отидеш да живееш и да работиш в Пиза? Или мислиш тук да се задържиш в Перник, в България? Ми, аз мисля тук да изкарам обучението си. Висшето образование да си изкарам тук и след това каквото покаже. Висше образование? Какво мислиш да учиш за висше? Еми, насочила съм се към музикална филология в Софийски университет и след това може да прехвърля нещо. Добре, разбрахме, че си много учено момиче и обичаш да учиш. А сега ми разкажи за репетициите. Как се подготвяш преди репетиции във вас или може би в младежкия дом, тъй като вашата вокална формация е към младежки дом Мошино? Ми, той господин Бърнев, който е наш преподавател, винаги преди това, преди репетиция ни пише по скайп и ние трябва с най-бързата скорост да се отправим към младежкия дом, за да може да репетираме. Много са трудни репетициите, понякога повтаряме песните по 5-6 пъти, докато не се получи идеалния резултат. А какви песни обичаш да изпълняваш? Най-вече R&B, поп. Там съм. Коя е любимата певица? Любимата певица, може би Риана. А любимия певец? Любимия певец, не съм се замислил. Може би любима група имам, Jonas Brothers. Jonas Brothers. Чудесно. А сподели ни малко и за твоите виждания за хората в Перник, за тинейджерите. Все пак ти си на 17 години, имаш виждания. Как определяш младите хора в Перник към днешна дата? Запарени ли са като теб или може би нещо липсва? Мисля, че днешната младеж не са чак толкова запалени, няма толкова стремежи и такива амбиции, но аз предпочитам да съм от хората, които обичат да се изявяват, обичат да показват това, което могат. Всъщност днешните тинейджери са много усмихнати хора, поне от моето обкръжение, моите приятели. Така. По дискотеки ходиш ли? Ходи от време на време. А в Пиза или в Перник? В Перник. А в Пиза ходила ли си до сега в дискотека? В Пиза не, аз там съм живяла до 7 годишна възраст. И не си ходила от 7 годишна, ти не си била в Пиза? Аз съм ходила там, всяко лято си ходила. Добре, били сравнила Перник и Пиза?
освен че започват с буквата П и двата града, някаква разлика да имат? Ми, вижте сега, аз съм там до 7 годишна възраст съм живяла, нямам точно... Не, според твоите, според това, което виждаш всяко лято, сравнението ти. Ми, мисля, че е доста по-различно. Доста по-различно. Някак си самата атмосфера. Не знам какво друго да кажа. Има ли нещо, което би променила тук в Перник, което желаеш да се промени? Ми, бих... Ако бях кмет, бих сложил едно кино в Перник и един мол, друго не ми трябва. Добре, Илен, сподели ни и нещо интересно за твоите приятели. Къде ходите, къде обичате да се събирате, за какво си говорите? Ми, с моите приятели прекарвам доста голяма част от ежедневието си. Обичаме да се събираме в апартаменти на приятелки, на приятели, да гледаме филми, излизаме тук по квартала, в кафетата, да седим да прекарваме време заедно. Какво друго да кажем? Ами, дойде и най-интересната част. Искам да те попитам за феновете ти. Имаш някаква интересна случка с фен, с фенка, с фенове? Нещо комично, нещо интересно, нещо романтично? Ми, за момента не мога да се сетя точно, но... Може би някой фен да е дошъл да ти подаде роза на стената? Много пъти ми се е случвало малки момиченци и момченца, които са ме харесали на сцената, да дойдат и да ми искат автограф, което е доста... Е, добре, големите батковци, тези, които са на твоята възраст, те... Няма ли някаква реакция в тях? Еми, веднъж ми се е случвало на сцената наистина да дойде човек и да ми подари роза. Но не знам за тези на моята възраст, а сега не ми се е случвало. Виждаме, че си много красива. Сигурно приятелят ти ревнува от такива фенове, ако има. Има приятел, има и ми мисля, че ревнува, да. Добре, ти как го успокояваш? Ми, казвам му, че съм до него и няма да се случи нищо. А той подкрепя ли те в начинанията с пеенето, да, с музиката? Да, винаги е зад мене, винаги ме подкрепя, винаги ми пожелава късмет, ако може да дойде, идва, ако не може, просто ми пожелава късмет. И накрая, какво би пожелала на всички тези, които те гледат в момента? Ми, пожелавам им да живеят спокойно, да бъдат щастливи, да бъдат здрави, да са изпълнени с любов и да се обичат взаимно. Благодарим ти, Лейн. И аз благодаря.